улицата не мога да вляза в него. Не, та игра е уникално тъпа, не се ебавам. Пие грифон, глична в камъка, човек. И не мога да се кача на него. Брат, може ли тая игра да я оптимизират, да направят нещо ви, човек? Може ли ви, човек? Може ли да оправят? Виж го какво прави тъпия грифон. Застани като нормален човек, защото ти блъсени в монитора направо, не мога да издържа тъпата игра, бе. Не мърди от тук, бе, букук. Пах ти просто олигофрения направо, каква игра.